ТЕЦ ЕИС Гълъбово е разположена в комплекса Марица Исток до град Гълъбово. Топлоелектрическата централа е въведена в експлоатация през 2011 година и е най-модерната въглищна мощност на Балканите. ТЕЦ ЕИС Гълъбово прилага най-добри налични техники за производство на електроенергия и опазване на околната среда. Централата може да работи само при функционираща сероочистваща инсталация, която достига до 98% сероочистване. С цел опазване на природата се прилага затворен цикъл на водите. За производството на електроенергия ТЕЦ ЕИС Гълъбово използва местни лигнитни въглища. Въглищата се добиват в мини Марица Исток. Влакови композиции ги доставят в централата. Система от гумено-лентови транспортьори подава въглищата към котелни бункери. Оттам въглищата се транспортират към въглищните мелници, където се смилат и отиват в котела за изгаряне. От получената топлина, водата в екраните на котела се превръща в пара. Парата задвижва турбината и генераторът започва да произвежда електричество. При изгарянето на въглища се отделят газове и пепел. Изгорелите газове напускат котела през електрофилтър, който улавя летящата пепел. Изгорелите газове преминават и през абсорбер, който улавя серния диоксид. През охладителната кула излиза само чиста водна пара и пречистени димни газове. Пепелта се транспортира до съоръжението за депониране на отпадъци. В неговата разработка са участвали български инженери. За високите си екологични показатели, съоръжението е отличено с награда за иновации. От уловения серен диоксид се произвежда гипс, който също се депонира в съоръжението за отпадъци или се предава за оползотворяване. В процесите за производство на електроенергия, ТЕЦ ЕИС Гълъбово прилага високи екологични стандарти и съвременни инженерни практики. ЕИС България. Ние сме енергията.